Хей, криптоентусиасти! Искате ли да влезете в меме-койн помповете преди да станат големи? Днес ще разгледаме как да снайпнете тези потенциални pump.fun койни. Хайде да започваме. Първо и най-важно, следете Twitter, Reddit и Discord. Меме-койните често избухват след вирусни трендове или след като инфлуенсъри им обърнат внимание. Следвайте крипто-общностите, където се обсъждат предстоящи проекти и койни с потенциал за скок. Включете известията. Никога не се знае кога следващият койн ще започне да се трендва. След това използвайте децентрализирани борси, DEX, като Uniswap или PancakeSwap. Това са платформите, където новите меме койни обикновенно стартират. Проверете ликвидността и търговския обем на койна. По-високият обем означава по-голям шанс за импулс, но също така и по-силна конкуренция. Трето, следете новите листнати койни. Уебсайтове като CoinMarketCap и CoinGecko публикуват последните нови меме койни, но не забравяйте, само защото койнът е нов, не означава, че ще се изстреля нагоре. Трябва да откриете скритите диаманти. И накрая, използвайте инструменти за анализ на графики като TradingView, за да наблюдавате ценовите движения. Ако забележите койн, който започва да набира скорост и има потенциал да стане вирусен, това може да е вашият шанс да влезете преди големия хайп. Запомнете, снайпването на меме койни е рисков бизнес. Няма гаранции и определено това не е финансов съвет. Но ако сте тук за забавлението, следете трендовете и може би ще уловите следващия голям меме койн помп. Харесайте и се абонирайте за още съвети за меме койни.